Днес реших, че започвам нов живот. Фитнес, дисциплина, мотивация, ново тяло. И 5 секунди по-късно вече лежа като торба с цимент и скровам TikTok. Все едно от това ще ми пораснат мускули. Научен факт номер 1. Мозъкът мрази усилието, защото харчи енергия. Значи не съм мързелив, просто съм проектиран да оцелея на дивана до края на дните си. После си казвам само една минутка да проверя телефона. И допаминът ме награждава за това, че успешно не съм умрял, докато дишам. Вместо да направя клек, се задъхвам, докато си връзвам обувките. После започвам подготовката. Търся екип, плейлист, вода, извинения. И така минава половината ден, а тренировката изчезнала като свидетел в криминален сериал. Истината? Прокрастинацията не е мързел. Това е страх, допамин и оправдание, което звучи умно, но означава, че предпочитам бавно да се разпадам. И да, смешно е, тъжно е, черно е, но реално е. Затова правя една малка стъпка. Не утре, не в понеделник. Сега. И ако това те разсмя и бодна, абонирай се за MindLab BG. Следващото видео ще ти обясни защо мозъкът саботира усилията ти и защо тайно ти харесва.